Oh, babi Marto, dober dan. Добре се дошла, честита баба Марта. Добре заварила, честита баба Марта. Много се радвам да ви видя. Честита баба Марта. Честита баба Марта. Да сте много здрави, бели и червени, румени за смени. Аз идвам с госпожа Генова от името на градината, но не забравяйте, че съм от читалище. Много благодарим на читалището и на градината. Най-вече мир да си пожелаем и здраве. Това са двете неща, които са най-важни днес. Точно. За съжаление, мир не си бяхме пожелавали в последните години, но трябва да си пожелаваме. Напомняте ми, че това е най-важното. Да. Благодарим много на вас за вниманието. Ето, заповядайте. Мерси. Аванс. О, че е красиво. Заповядайте. А, аванс, подарък за 8 март. Заповядайте. Много благодаря, госпожо Генова. Желая ви по-успорен. Чакайте, настинички. Много благодаря. С мира и здравето и любов. Благодаря. Благодаря за вниманието.